Здравей, България! Какво се случва в оръжейните заводи? Служителите на ЕМКО излязоха вчера на протест, бяха стотици, блокираха пътища и ще продължат да го правят. А хората се опасяват за работните си места. Държавата в лицето на Министерството на икономиката предпочетоха да отговорят с писмо. След малко ще ви покажем какво се казва в това писмо. Хората обаче са наживо. При тях сега кореспондентът ни Мартин Георгиев. Добро утро! Добро утро. Трябва, както виждате, минути преди началото на работния ден. Има своеобразна оперативка. Ръководителят на ЕМКО в Трявна в момента информира хората за нещо ново, което се е случило след протестите вчера и какво е то. Добро утро на Славчо Димиев. Добро утро на вас и на вашите зрители. Войната, както аз вчера казах пред всички, срещу нас продължава с действие от вчера, което е повдигане на обвинение срещу настоящия управител на фирма ЕМКО, Христо Емилянов Гебрев. Повдигането на това обвинение означава, че отново ще започне процедура. Това е сина на Емилян Гебрев, така ли? Точно така. Отново ще започне процедура по смисъла на закона за огнестрелните оръжия, пиротическите изделия. За това да ни бъдат отнети разрешенията за съхранение, търговия в страната и за производство. За какво е обвинението? Значи аз не съм виждал самото обвинение, днеска ще го прочета. За престъпление от общ характер, за организирана престъпност и за пране на пари. Смешно. Смешно. Това означава, че той не може да взема ръководни постове и длъжности и това значи, че ще ви отнемат лиценза. Така ли да ви разбирам? Че ще ни отнемат разрешенията за работа. Това означава. Да върнем лентата назад. В началото на август, може би около 8, беше първото отнемане на разрешение. За какво беше то, да ни припомните? И защо се стигна до тук? Значи, първоначално Междуведомственият съвет с свое решение реши да не се отнеме лиценза за външно-търговска дейност. И се предприеха действия за отнемане на разрешенията и за производство, и за съхранение, и за търговия в страната. Повода за това беше така наречените констатирани нередности при съхранение на взривни вещества. Отстранихте ли ги? Отстранихме ги. Така, защо се случва всичко това, според вас? Има ли... Този въпрос е начин задаване на протестите и от хората би. Защо? Кой има интерес да се случи това? Аз предполагам, че организираната атака, която се ръководи със сигурност от българското правителство, е, за да може да бъде спряна дейността на фирма ЕМКО. Значи, дали войната е само срещу Емилян Гебрев или Емилян Гебрев и фирмата му, аз не мога със сигурност да отговоря, но факт е такъв, че нас искат да ни затрият. Да ни унищожат. Каква изгода има да ви затрият, да ви унищожат, конкуренти ли сте и защо българското правителство, българската държава, защо българското правителство губи пари от вашата пратка за Индия, примерно заради която протестирахте вчера? Значи една от версиите, които се обсъжда и ние си я обсъждаме също, е, че този бизнес иска да се, прехвърли на някой друг. Другата версия е, че този бизнес трябва да бъде затворен, защото е поет към някого, може би и международно такъв. Кой ме интерес на кого да се прехвърли този бизнес? О, не знам. Не знам. Е, със сигурност си говорите, със сигурност си усмихнете си, хората се подсмихнаха. Има вътрешен офис. Аз няма как да кажа определено име, така, защото не разполагам с доказателства. Казах и цитирам много пъти вече българското правителство, защото действията се ръководят от него и нарежданията се дават от него. Но имена аз не мога да кажа, защото не разполагам с такива доказателства. Добре, очаквате ли някаква надежда от Междуведомствения съвет на 18 септември, която ще заседава? Доколкото се знае, ще бъде включена точката ЕМКО. Очакваме. Очакваме. Аз много пъти вече казах, че би трябвало разума да надделей и да се прекратят тези неща, които се случват в страната. Но оптимизма е сравнително умерен. Ние, аз го заявявам и от мое име, и предполагаме от името и на работниците си, ние ще продължим да протестираме, докато спре войната срещу нас. Много пъти вече и го казвам. Хора, които воювате срещу нас, винаги преговорите са по-доброто, отколкото мяткането на сила. Поканете на
където искате. В която точка искате на България, за да водим разговор и да разберем защо не обвинявате, че сме престъпници, защо искате да ликвидирате. Последно, за финал. Къде е следващия протест? Вашите бази в Монтана и тук в Трявна ще протестират ли? Кога? И по какъв начин? Най-вероятно следващия протест ще бъде в София. Явно няма достатъчно или никаква полза от протестирането по места. Най-вероятно ще отидем в София. Защото в момента резултатите от протестите са сипани на негативизми и обратни действия срещу нас. Като посочихте правителството пред Министерски съвет ли? Или пред Министерски съвет, или пред Министерството на икономиката. Там, където могат да навидят и да разберат и да се опитаме да говорим с тези хора. Дата има ли? Предполагам, че средата на следващата седмица. Добре, благодаря ви. МКО отново продължават да протестират. Очаква се и решението на Междуведомствения съвет на 18 септември. Средата на следващата седмица на жълтите павета отново протест на всички работещи. Наживо от Трявна, Мартин Георгиев. Видяхте преди малко за момент. Сега можем пак да покажем позицията на Министерство на икономиката, понеже ги поканихме и с желание да участват в предаването. Предпочетоха писмено да разпространят становище, което гласи: не е в компетенциите на министъра на икономиката самостоятелно да спре или да върне лиценза за внос и за износ на фирма МКО ЕОД. Същият е спрян за срок от 6 месеца или до отстраняване на нередностите. Искането за връщане на лиценза ще се гледа на 18 септември. Това също стана ясно от живото включване на Мартин Георгиев.